началото на юни месец ще пристигнат още 10-12 тролея, което значи, че основните линии, двете линии ще бъдат захранени с новите превозни средства. Те са изключително модерни, с допълнителна климатизация в тях, видеонаблюдение, контролни електронни дисплеи, нови обезопасени места с по-висока надежност. Различното от тези нови тролеи е, че вече са абсолютно автономни и независими, защото допълнително в тях сме монтирали двигатели с вътрешно горение. Дори някъде да има авария в контактната мрежа на тролейбусите, вече няма да виждате спрял аварирал тролейбус. Той ще може спокойно да се довършва маршрута, защото ще има достатъчен ход за пристигане в базата.